Здравейте, аз съм Весела и днешният епизод е под надслов «Откъде идват бебетата?» Защото защо? Получаваме супер много въпроси от вас, които са си директно този въпрос зададен черно на бяло «Откъде идват бебетата?» И ние всъщност се плеснахме по челото, че ние нямаме такъв епизод и ето сега решихме да го направим. Гледайте! Откъде идват бебетата? Идват оттам, когато един жизнен сперматозоид достигне до озряла яйцеклетка. Както сме говорили в предишни епизоди, по време на пубертета тялото на всеки от нас се променя. Това е момента, в който ние достигаме до полова зрялост, а именно това означава, че можем да се възпроизвеждаме и да се получават бебетата. Затова сме ви казвали винаги да ползвате презервативи. Когато при момичетата се появи първата менструация, това означава, че се е появила и първата зряла яйцеклетка, която обаче е останала неоплодена и затова организмът я изхвърля и ние имаме цикъл. А ако си момче, когато влезеш в пубертет, което отново сме казвали, че при всеки е различно, при някой настъпва по-рано, на 9, на 10 дори, да, границата пада, при други малко по-късно, тогава момчетата започват да произвеждат сперматозоиди. Тоест, тестисите произвеждат сперматозоиди. Когато пенисът на момчето е в еректирало състояние и то е възбудено и, например, се самозадоволи или прави секс, или пък има някакви неволни мокри сънища, то тогава пенисът отделя сперма, в която се съдържат въпросните сперматозоиди. Ето, вече разполагаме с двата главни героя в нашата история – сперматозоида и яйцеклетката. Та! Как идват бебетата? Когато двама души са вече заедно от известно време, искат да продължават да бъдат заедно, обичат се, най-вероятно са завършили образованието си, работят, живеят заедно и искат да пристъпят по-нататък, те решават, че ще си имат бебе. Ето сега вече тук, най-спокойно, можем да си говорим за секс без презерватив. Защото сега бебето е нещо, което е желано. Тоест, тези двама души правят секс, пенисът прониква във вагината на жената, мъжът свършва вътре в нея и сперматозоидите се придвижват по влагалището към матката. Сперма и сперматозоиди, както сме говорили в други наши епизоди, могат да попаднат и по друг начин във влагалището на жената. Да, тогава бременността, разбира се, не е толкова сигурна, но абсолютно може да се случи. Ако, например, е свършил в ръцете си и след това я пипне или бръкне или някъде близо до отвора на влагалището и други. Съдържат се също така и в предеякулационната течност, която, както сама подсказва по името си, е течност, която излиза от главичката на пениса преди мъжът да е свършил. Но и там има сперматозоиди и един е напълно достатъчен, за да оплоди една яйцеклетка, която е зряла. След като яйцеклетката се оплоди. Така, тази яйцеклетка се нарича зигота. Зиготата пътува по фалопиевите тръби или още наречени маточните тръби към матката и търси място за гнездене. Когато го намери и се закрепи на стената на матката, тогава обикновено се смята, че вече бременността започва и тази зигота започва да се превръща в ембрион, а по-късно вече и в бебе. Времето, необходимо за бебето да се развие, трае 9 месеца и обикновено е разделено на 3 етапа, наречени триместри. Зиготата започва с размерите на маково семе и прераства в размерите на ха-ха, бебе. Обикновено след около 9 месеца то се появява на бял свят. Как? Обикновено има два вида раждания. Едният е така наречен нормален начин на раждане, което си е жената си ражда през влагалището. Тоест бебето излиза оттам. В някои случаи обаче лекарят преценява, че за някоя жена ще е по-опасно да роди по този начин и затова се прави така нареченото цезарово сечение или секцио, което представлява разрез по-ниско в долната част на корема на едно определено място, откъдето докторът изважда бебето. Трудна бременност. Някои двойки много искат да имат бебе, но за съжаление на някои от тях им отнема наистина доста дълго време. Разбира се обаче, медицината в днешно време е достатъчно напреднала, за да помогне и на тях. Причините всъщност за това да не могат, могат да бъдат най-различни. От психическа настройка до наистина някакво заболяване, но при всеки, разбира се, се оказва, че е нещо различно. Най-вероятно сте чували за инвитро. Това е
друг тип оплождане с изваждане на яйцеклетка от тялото на жената, т.е. оплождането се случва извън тялото на жената. Взима се яйцеклетка, взима се сперматозоид, опложда се и се пъха обратно в тялото на жената. А също така има и други видове, например ако жената няма яйцеклетки, тогава тя може да вземе донорски яйцеклетки от друга жена с сперматозоиди на нейния мъж. Може обратното, ако мъжа, да речем, е стерилен, т.е. не може да има деца, може да си е с нейна яйцеклетка и с сперматозоид от някой мъж. Има такива банки за сперма, където може да се вземат сперматозоиди от... Разбира се, това е анонимно, но да, пак може да се случи. А има случаи, в които и двамата абсолютно пък не могат и се взимат донорска яйцеклетка, донорски сперматозоид, прави се това нещо и се пъха в тялото на жената и тя си го износва. Правенето на бебета си е естествена част от живота. Разбира се, обаче за всяко нещо си има време. Затова ако сега не ви се занимава с това и не искате да имате бебета, или пък едно, използвайте контрацепция. Слава Богу, в България тя е достъпна навсякъде, затова просто си купувайте презервативи и използвайте наистина предпазни средства, ако не искате сега да забременеете. Имаме видеа за това, може да ги гледате, сигурно имаме най-много видеа за това, затова ви съветваме да им хвърлите едно око и да си припомните как стоят нещата там. Благодарим ви, че бяхте с нас, дано сме ви помогнали с този епизод и сте разбрали откъде идват бебетата, не от щъркелите. Винаги имам смешки с вас. Чао от мен, Весела! Това беше от нас за днес. Благодарим ви и до следващия път!